Здравейте и добре дошли в Влог TV BG. Сега се разхождам в гората, както виждате. И да, казах, разхождаме се. Не знам дали го казах, но там са мама и брат ми. Мога да ги видите. Така, и понеже нямаше какво да правим и решихме да отидем в гората, малко се поразходим. И сега се разхождаме по някакви склонове, тук глупости. Не склонове, някакви пътечки има. И нещо интересно търсим. Няма ми нещо там интересно, има ли? Ой, шет. Само ако ще се пребия. Падна ли, Вики? Добре. Много готино се разхожда в гората. Сега тук майче излизаме. Тук има някаква къща. Надолу си продължава пътечката и някакви хора, които ти идват там се разхождат. Много готино тук. Се разхождаш в гората и да говориш глупости. Да, оттам ще вземем. Мама иска да вземем каманаци за нейния скален кът, който ще ви покажа след това. Сега чакаме мама да дойде с колата, за да й сложим камъните в багажника. Нали така, Вики? Защото да не ги мъкнем много. Тяхното много да стигнем са тежки камъни. Не мога да стигнем до там, да, много са тежки. Не, че са тежки, ама са много и. За какво трябва да ги разкарваме, как може мама да докара колата до тук и по-малко да ги разкараме? Така не може да станеш с тези тежки камъни да ги мъкнем. Да. Сега си привяхме вкъщи. Ето какво донесохме. Не изглежда много, ама е бая за носене. И ще ги наредим и тук покрай тези цветя отстрани да ги оградим по някакъв начин. А ето го другия скален кът, който сме го правили с мама. Обаче са, понеже от дървото имаше насенки, не се вижда много хуй, утре сутринта ще ви го покажа. Виждате, че съм навън, защото искам да ви покажа каква гледка имаме към София. Така, не знам дали се види хубаво, но ще опитам да зумна. Ето това там, което виждате е Витоша. И всичко това, което не се вижда е София. Извинете за малкото зум, но снимам с point and shoot камера и не очаквайте да имам зум като DSLR. Благодаря, че гледахте влога ми. Много се радвам, че ви харесват влоговете ми, защото аз лично наистина много ми харесва да ги правя и така. Stay tuned for more и до скоро виждане!